Аз какво правя? Ами обработвам влог. Ще качвам нов влог в YouTube. Какво искате да правим тази вечер? Ще играем ли? Не искам. Учи се. От сварна слава живот ми даде и криле да летя. Мама падна. Падна ли? Много вкусно, нали? Много вкусно. Много вкусно. Браво, много е вкусно, мамо, браво. Ако обичате, излезте от банята. Защо не затваряш? Чао, чао!